Добър вечер! Това е прогнозата за времето на ТВ7. През тази нощ на места в Предбалкана и в Североизточна България ще превалява сняг, а над останалите райони облаците ще се разкъсват. Ще е ветровито, с умерени и силни северозападни ветрове. Съботния ден у нас ще започне с минимални температури от минус 3 до около плюс 3 градуса. Времето над по-голямата част от страната ще е предимно слънчево. По-значителна облачност ще има над източна и най-вече над Североизточна България, но и там постепенно ще настъпи изясняване. Ще продължи да духа умерен и силен северозападен вятър. Следобед обаче с тенденция на отслабване. Максималните температури утре ще са от 7 до 12 градуса, в южните райони от страната до 13-14 градуса. У нас в неделя облачността ще се увеличава, но ще остане без валежи. Вятърът ще е по-слаб. Следобед по Черноморието ще е доумерен от югоизток. В понеделник облачността ще е значителна, на места в западните и в централните райони ще превали дъжд. Максималните температури ще са от 3-4 градуса на север до около 15-16 градуса на юг. Във вторник ще бъде облачно с превалявания от дъжд, който в северна България ще преминава и в сняг. Сряда валежите постепенно ще спират, но ще остане хладно и ветровито. Такова време ни очаква. Аз ви желая хубава вечер!